Здравейте, драги приятели, аз съм Илия Маринов от forsales.bg и в едно предишно наше видео ви показах тази тон колона. Тъй като тя е голяма, с 6000 мАч батерия, работи с всякакви устройства, с Bluetooth и така нататък, дори работи като Powerbank, но е малко голяма. Затова пък днес ви нося една доста по-компактна, която е на същия бранд и прави почти същите неща. Нека ви покажа тази днес, а ако не сте видели миналото видео, в което ви показваме голямата, просто му хвърлете едно око ето тук и ще го видите. Така, тези тон колони, първото нещо, което ще направя е да ви прочета характеристиките. И малко сравнение правя с другата, която ви бях показвал в другото видео, тъй като тя имаше до 12 часа време за слушане на музика. При тази не е така, тя има 4 часа. Има IPX7 водоустойчивост. Това не означава, че можете да я хвърлите в морето, няма да стане, но има 2400 мАч батерия, която може да служи и като powerbank. За разлика от другата, която има 6000 мАч, но пък беше толкова голяма, нали? Има разлика. Трябва да има разлика във всичко. Нека отворим и пред вас ще я свържа и ще я тестваме, за да видим аджеба това нещо работи ли. Първо да видим какво има тук. Има някаква книжка, Charge 4. Тук е обяснено как да си я свържеш с мобилния телефон, wireless, еди какво си, има радио. Тук имаме USB кабел. Той служи за зареждане на самата тон колона. Тя има... Вау! Тя, после ще ви покажа на какво казах вау. Тя има USB порт, с който можем, ето тук е, можем да я включим да се зареждат. Това ще направя сега, само да видя дали ще се зареди. Да, свети една червена лампичка, което означава, че се зарежда. Какви бутони имаме? Имаме бутон M, който е зарежима най-вероятно. Назад, напред, да сменем песничките, play, пауза, включване, изключване и телефонната слушалка, защото тези тон колони винаги имат микрофон вграден, с който можем да водим и телефонни разговори, нещо, което е много удобно. Разбира се, самия факт, че тя е Bluetooth, да, има AUX, ето го и кабелчето, има и micro SD card reader, това е супер, означава, че можем да слушаме музика от много различни интерфейси, така да се каже, но главното нещо е Bluetooth-а. Защото чрез Bluetooth можем да я свържим с телефона си, можем да я свържим с компютър и с таблет и... Оп, запалихме. И какво ли още не? Ей сегичка, се свързвам. Я да видим. Charge 4. Done. Така, искам ли да се свържа? Да, моля. Опа! Добре, направо мога да пусна някаква музичка. Тя е много силна, свири супер силно, дори микрофона сатурира, видях го на камерата, супер силно свири, чакайте малко чуем баса. Аз съм изненадан от това колко силно свири. Това, което може би не си личи така на видеото, освен ако не ви я покажа близо, е факта, че тя свири отпред, тук има говорителчета, но има като субвуфери от двете страни, които помагат да има този добър бас. Това е, разбира се, и причината да издържа 4 часа, а не както другата 12, освен батерията, естествено. Не, не, искам пак да я чуя, секунда. Това е през Bluetooth, но разбира се има си кабелче, както вече ви казах, има бутон M, който е идва от Mode, което означава режим. Супер изненадан съм от това колко силно свири това нещо. В смисъл, другата беше доста по-голяма, а не беше като че ли толкова силна. Не знам поради каква причина, но друго интересно нещо, което имаме тук отдолу е една лепенка, която ако махнем, всъщност има, няма да я махам сега, но има силиконова
като стойка, подложка, не знам как точно го нарека, с идеята, че като я сложите на маса или нещо такова, да не се плъзга. Като цяло е много добре обмислена и измислена тази тонкона. Разбира се, можем да използваме и като телефон, в смисъл това можем да си го носим на къмпинг, на плажа, на почивка, в колата да си пускаме музика, вкъщи или където ни хрумне на практика. Да, 4 часа не са много време, но имаме няколко плюса. На първо време можем да си свържем телефона и той да се зарежда от самата тонкона. Нещо, което според мен е супер. Окей, сме примерно да слушаме вместо 4 часа, 2 часа музика, но пък да си дигнем батерията и да имаме после батерия на телефона. Другото нещо е, че естествено можеш с друг пауърбанк да си я зареждаш или от колата, или от каквото да е. Така че 4 часа не са... Не мога да кажа, че са малко време, разбирате ли? 4 часа... Добре, отиваш за риба, ще си повече от 4 часа, ама ти ще слушаш по-тихичко, после ще сложиш в колата малко, ще заредиш, ако решиш там да се печеш рибката с приятели, тя ще зареди, пак ще се пуснеш. Като цяло не са малко 4 часа, да, не са като 12, ама вижте колко е по-малка и тези субвуфери от двете страни са просто брутални. В смисъл, изглеждат яко, но най-вече звучат яко. Изненадан съм от качеството ѝ. Друго нещо, което пише на кутията, аз ви го споменах, че е IPX7 waterproof или водоустойчиво. Не е водоустойчиво, но има определена защита от вода. В смисъл, дори е показано потапяне на продукта във вода. Сега аз не ви препоръчвам да го потапяте във вода. Предполагам, че това, което си има предвид, можете да видите в интернет точно това ниво на защита какво означава. Но предполагам, че ако завали дъжд или сте на място, където има много влага, това не би оказало голямо влияние. В крайна сметка това е което искате. Никой няма нужда от тонколона, която да може да свири под вода, защото кой пък би слушал музика под вода? Има си слушалки за под вода, между другото съществуват такива. Разбира се, с батерия, с Bluetooth, значи е за навън. А ако е за навън, трябва да има някаква опция да бъде защитен от това нещо. От дъжд най-вече. Така че си го имаме. Проверете се пак в интернет какво означава тази защита, но със сигурност за дъжд е окей. Okay. Като пауърбанк, вижте сега, има 2400 мАч. Повечето телефони имат 3500, 3200, 4000 мАч батерия, което означава, че няма как да заредите телефона изцяло от това нещо. По-скоро идеята е да захранва телефона, за да има пара батерията докато свири. Или пък в крайен случай да се зареди телефона на половина. Просто не е предназначено, нали, трябва да тежи 10 кг това нещо. Ай, не 10, ама 5 кг трябва да тежи, за да можеш да заредиш два телефона и това да свири 2 дена без да спре. Нормално е. Но за една крайна ситуация си имате powerbank. Ако имате и друг powerbank, който примерно да речем, ние в 4Sales имаме 10 000 мАч powerbank, с него можете да зареждате и телефона и колонката. Това вече си имате пълен комплект за цял ден, музика, батерия, разговори и каквото още си искате. Така че опции има, не че няма, но са се постарали да направят добре звучаща тонкона в ето толкова компактен размер. Е, драги приятели, ако тази тонкона ви е харесала, обърнете внимание на описанието под това видео, защото там ви оставям линк, директен линк към страницата на този продукт в нашия уебсайт 4sales.bg, където можете да видите всякакви детайлни характеристики и също така да си я закупите, защото можете да видите и цената, можете да разгледате и други Bluetooth тонкони, които предлагаме. Имаме от ей толкова малки, буквално, до ей толкова големи. Да, имаме всякакви Bluetooth тонкони, с кабел, без кабел, с батерия на колелца, всичко, всичко е, всичко. Така че, кликнете на линка в описанието на това видео и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, кликвайки върху червеното лого на 4sales.bg, абонирайки се и кликвайки върху камбанката, за да активирате известията и да получите такова следващия път, като качим едно ново видео. Аз съм Илия Маринов и до нови срещи! Чао!